Мой гост е Цан Цон, китайски бизнесмен, работещ от години в България. Разбира се, ще говорим за това, че китайското ръководство се похвали, че се е справило с коронавируса. От друга страна, американският президент поиска двете икономики, китайската и американската, да се разведат. Но преди това, голямата новина е тази изключително остра декларация, която публикува по повод случая Хиполенд, Загрей и други, Дунарит, Асоциацията на индустриалния капитал в България. Вие сте бизнесмен, който работи от години в България. Като бизнесмен и особено чуждестранен инвеститор, колкото и да се чувствам българин, но в крайна сметка има го и този елемент, че съм роден в Китай, инвестираме в България. Много е важно, много хора са ме питали защо инвестираме в България. И винаги отговора ми е бил, защото тук се чувстваме безопасно. Така че аз много се радвам, че различни асоциации и бизнеси излизат с лицата си, независимо дали подкрепят или не подкрепят тези протести, дадено правителство или дадено политическо лице. Но мисля, че всеки трябва да има правото да изразява своето мнение, без да се притеснява след това дали ще го проверят от една или пет или 10 държавни агенции, тъй като колкото и да са безобедни проверки, очернат ли ви името, запорират ли сметките, започна ли една дълга и мъчителна проверка, вашия бизнес е аут. Така че в този ред на мисли призовавам повече бизнеси да излизат с лицата си, независимо каква е тяхната позиция по тези протести. А всъщност в тази декларация на Асоциацията на индустриалния капитал и се казва нещо също важно, че бизнес средата страда от това, че в България не бяха направени реформи, обществените поръчки и така нататък и така нататък. Всички тези теми. Вероятно сте ги видял. Аз съм съгласен, че бизнес средата в България може да се подобри още. Политическата среда може да се подобри още и много други аспекти от обществения живот, който ни касае. В крайна сметка, пак казвам, в духа на нашия разговор и като бизнесмен тук, най-важното е, независимо от чуждестранните или българските бизнесмени и предприемачи, трябва да се чувстват спокойни. Само това може да ги задържи тук, тъй като в противен случай продава си бизнеса някой и се изнася в някоя съседна страна. Дори не е нужно да ходи много далеч. Например, и тези данъци, България няма да получи нищо от тях. Губи хора, губи мотивация и хората, които виждат това нещо, ако се случва. И за това тенденцията е много опасна. То не е само до една конкретна фирма, Хиполенд или някоя друга. То е до тенденция. Аз, виждайки като това, ще си направя свои изводи. И аз дори съм от 27 години в България, представете се, един чуждестранен инвеститор, като дойде тук или го прочете някъде в новините в своята страна, какво ще си помисли, ако тък му е инвестирал или се чуди дали да инвестира в България. Тоест, дава се един много, много лош знак. И пак казвам, тенденцията е много важна и трябва да се успокоява българския бизнес, а не да се удря. С Георги Кадиев утре ще продължим темата. Наистина ли Китай е победил коронавируса? Аз съм скептичен от тази гледна точка, тъй като мисля, че още не е приключил. Мисля, че още не е приключил никъде, включително и в Китай. Но щом Китай реши така да го обяви и реши да раздава награди, това няма нищо лошо. Но в крайна сметка мисля, че все още предстои втора вълна. След това ще се види доколко в какъв срок ще бъдат направени ефективни, безопасни ваксини. И от този, ред на мисли, мисля, че не трябва да се отпускат вниманието и от мерките за сигурност. Впрочем, като споменахте ваксини, имаше вчера прекратяване за малко на изследванията по ваксината на AstraZeneca. Китай работи ли по ваксина? Много страни работят по ваксина, смея да твърда, обаче, че най-близки са американците. Това съвсем естествено. Независимо кой какво обявява, той мисля, че и Русия обяви, че има ваксина, но колко държави в света биха го ползвали. И аз мога да ви кажа, че имам най-хубавото нещо, но имам ли този авторитет хората да ми повярват. В крайна сметка, по много световни think tankове и много авторитетни здравни специалисти, които са сравнително обективни, казват, че
най-близки са американците и те полагат неимоверни усилия и средства да се стигне до ефикасна ваксина. Вие имате изключително интересни постове с анализи за това, което е в този момент състоянието на икономиката на Китай и изобщо проблемите на китайското ръководство. Можете ли да изброите четирите най-големи проблема? Имам предвид постове във Фейсбук. Китай, между другото, тази година и следващите няколко предстои да бъдат много тежки. Правителството безпрецедентно обявява публично на гражданите да си стягат коланите и да се готвят за трудни времена. Това много рядко може да се чуе от официалните власти в Китай. Само за 2020 Китай какво е преживял? Първата половина е преживял коронавирус и извънредните мерки. След това имаше много големи наводнения, които наводниха южната част на Китай, южната половина, който е, може би, финансовия, индустриалния център и двигател на Китай. След това имаше суша, имаше наличие на скакалци и отпреди няколко дни тайфун удари юго-източния бряг на Китай. И това са ви колко 5-6 неща. При това положение, думите на американския президент Доналд Тръмп, който разбира се гледа към предизборната кампания, който отново втвърди тона към Пекин, казвайки, че двете икономики трябва да се разкачат, да се разведат. Това какво е? Блъф ли е? Аз не мисля, че е блъф. Мисля, че той наистина го желае. Мисля, че много американски политически лица го желаят, тъй като колкото и да има разногласие по много от темите между републиканци и демократи, едната тема, по която те са единодушни, това е Китай. Мерките срещу Китай, санкциите срещу Китай. Прави впечатление, че САЩ от последните месец-два успяват много правилно да преценят ситуацията и удрят Китай точно там, където най-боли. И мисля, че независимо дали Тръмп, разбира се, то е важно дали той ще бъде преизбран като президент, но независимо дали е преизбран или не, мисля, че главната насока, стратегическата позиция спрямо Китай и отношението към нея ще бъде дългосрочно. Няма да има такова разкачване, в крайна сметка. Разкачването е трудно. Мисля, че невъзможно изобщо да се разкачи, но се наблюдават тенденции, които показват усилия от страна на САЩ към Китай да се разкачи. А Европа по какъв начин ще бъде засегната? За сега Европа действа доста балансирано. Не застава на страната на никой. Вие знаете, китайският външен министър направи обиколка в 4 европейски страни. Преди това Майк Помпео също обиколи 4 страни в Европа. Мисля, че Европа в крайна сметка малко по малко ще клони повече към САЩ, тъй като има някои ценностни система и принципи, които трудно Китай и Европа ще се сближат. Много ви благодаря, китайският бизнесмен, работещ в България, с предупреждение Цън Цон.